Здравейте! Аз съм Фоти от Ирис Имоти. Днес сме в град София, квартал Бояна, местност Гърдова глава. Тук имам удоволствието да ви представя за продажба два имота на атрактивна цена. Имотите са разположени в тази сграда. Сградата е въведена в експлоатация. Както виждате, двор е изцяло ограден и се създава усещане, че живеете в къща. Имотите са направени като двустайни апартаменти. Вътре ще видите как е разпределението. Сега нека да погледнем и тях. Сега ще ви покажа по-малкия имот. Както виждате, имаме входно антре. От входното антре влизаме в едно помещение, което спокойно би могло да се обособи като спалня. Помещенията са довършени до ключ. Има поставени врати, терекот, латекс. Латекс е бял, но всеки от вас може да си смени цвета, ако това не е вашия цвят. Тук имаме помещение, което е баня и тоалетна. Оборудвано изцяло с бойлер, санитария и съответно душ. И в тази част би могло да се обособи кухненски бокс с дневна. Имаме изводи за вода, имаме достатъчно пространство, където да обособиме кухнята и да направим кът за отдих. Това е този имот. Сега ще погледнете по-големия. Той, може би, една идея е по-добър от този. Нека да го видим. Сега нека да видим по-големия имот. Той е с по-голяма квадратура и по-големи стаи. Ето в тази част е разположена баня с тоалетна. Банята е довършена с санитария, остава да се монтира душа. Направи ви впечатление, предполагам, че коридора е по-голям, с прозорец, светъл, влиза и слънчева светлина. Тук, в това помещение, бихте могли да обособите спалня. Помещението е голямо, слънчево, с хубав прозорец. Ето тук имате ниша. В тази ниша е монтиран в момента бойлера, но тук би могло да се обособи мокро помещение, дрешник или това, което вие виждате като нужди за вас и вашето семейство. Нека да погледнем къде би могло да се разположи кухненския бокс с трапезарията. Ето в тази част, по хубавия светъл коридор, който вече видяхте, влизаме в помещение, което би могло да се разположи бокс, дневна с трапезария. Изводите са ето там. Дневна трапезария. Това е моето виждане, но разбира се, вие може да го промените. Въпросът е, че изводите за вода вече са направени. Интересно е, че от това помещение имате врата, която води към общия двор на сградата и може да използвате, за да си пиете кафето на спокойствие. Тук е мястото да отбележа, че двата имота са съседни един до друг. Ето това е общата стена. Това позволява да се обединят и да се ползва като едно голямо помещение. Ако тези имоти ви интересуват, може да ми се обадите на телефон 0876 80 81 24. Не забравяйте да ни последвате в YouTube канала и да видите и другите видеа. А сега ви пожелавам хубав и слънчев ден. До скоро!